дадоха ход на делото за незаконния старчески дом Тева. Припомняме, че обвинителният акт е за умишлено умъртвени лица, които били в безпомощно състояние в действащия преди няколко години хотел във Врачанския Балкан. По искане на подсъдимия и неговия защитник, делото се гледа в условията на съкратено съдебно следствие. Днес съдът изслуша и прие показанията на лекарите, изготвили двете съдебно-медицински експертизи на пострадалите и условията и грижите, полагани за тях в незаконно функциониралия старчески дом Тева. Изслушани бяха и показанията на трима свидетели, работили там по различно време. Делото обаче бе отложено и насрочено за 5 ноември тази година, когато са призовани за разпит още двама свидетели. Ще бъдат изслушани и още две съдебно-медицински експертизи.